Давай. Използвам белата карта, която е седмица. Това е късметлиска и пресметлиска. Това е месеца на Мои карти. Ненка. Антония, пътя да танцувам. Сега искам да представиш къде горе долу една трета от стето. Една трета. Малко повече. Е, толкова. Така да говорим. Сега две трети. Две трети. Снима и Аз имам тук. толкова, да. Къде искаш? Е, тая ще е така. Това е моята карта. Моята карта. Помни да? Да. Това е маска. Сега починам с маска. Ще намеря кофта. Както в слот машините ще са пълно закъснали си. Да е. 1, 2, 3, 4, 5, 6 втората. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Първата, 1, 2, 3, 4, 5, 6. И сега. Още да са повече. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега. Да, това е карта.